spierdalaj. Oops, sorry. No problem. Motaj! Muscles, muscles. Dawaj, Motaj mnie tak, motaj! Ивка през цялото време върти. И гъд. Аре, Войчо! Откачи се. Не се, не се! Как ще ме изтресова? Как се оплаши заедно? Откачи се! Това е манеко, бе. Това е манеко. Адам, może statek zaczepiłeś. Ruski wyciągniesz ręce. Камъртона на въртило. Чакай. Добре. Wody go złapać. Аре, Войчо! Върти! Нека да върти, чакай. Моно не се върти макарата за. Ако е, върти през цялото време. През цялото време върти да държиш под напрежение, под наблегане. Не се върти заедно. Ти имаш риба? Не се върти макарата заедно. Ако. Значи си фанал големо прасе. Влади ти е навигатор заедно. Голема свиня. Навигатор. Чакай. О, иди. Tego мръсник. Ама не се върти това, бе. Ако. Давай. О, Ивка. Ивка. Какво ще кажеш? Кажи нещо. Дуй, бе. Чекай, бе, не мога заедно. Онемели заедно. Чакай. Go ahead. Давай. Бидля. Ау, заедно. Давай. Е, що давай заедно? Давай. Е, що давай, ела седни мотай заедно. Идеш и дойш на риби, зае. Бати си. Майко заедно. Ивайло Tego, иде. Лили еба ти прасето заедно. Лили заедно. Еба ти свинята заедно. Него заедно, прасище. А? Свер заедно. Вземай го. Башни го за ушите заедно. Него е те лопи. Абе, страши ли ще заедно, а? Големето, байне. Върти! Горе дръти! Пускам го!